Кое е това нещо, което ви дава най-голяма сигурност? И не ми казвайте парите или застраховките. Защото най-често това е способността да държим всичко под контрол. Да си подготвен за всякакви ситуации. Но рано или късно разбираме, че не всичко е под наш контрол. И парите, застраховките са пара. Това, което на мен ми дава истинска сигурност и увереност, е един духовен капитал, който съм получил от завещанието на Исус Христос към мен. И до този момент в поредицата завещанието изследваме последните думи на Исус в Матей 28 глава. И тези думи представляват едно своеобразно завещание на Христос към Неговите последователи, и то се състои от великото изявление, от великото поръчение и великото уверение. Великото изявление ни казва, че Исус Христос е победител над злото и има цялата власт и сила, с която ни изпраща да продължим Неговата мисия в този свят. А великото поръчение в сърцевината си е да създаваме ученици. Като отиваме в този свят, като живеем един различен живот и се свързваме с хората, приобщаваме ги в Божието семейство и ги учим да се доверяват на Бог и на Неговите принципи и на Неговите пътища. Но тези от вас, които са се занимавали активно с служене и лидерство и работа с хора, са разбрали, че всичко това в един момент може да се окаже едно доста самотно преживяване. Да си лидер, да си отпред и то постоянно, може да те накара да се почувстваш наистина самотен. И именно за това Исус завършва завещанието си с великото уверение, което гласи следното. Матей 28 глава, 20 стих, втората част. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. Начинът, по който е изразено това уверение на гръцки, показва, че няма никаква неяснота в неговото значение. То не е просто едно обещание. То е факт. Първо, то е въведено с думите и ето. Или помнете, вземете си бележка, обърнете внимание, виж. От друга страна, местоимението аз, по начина по който се намира в гръцкия текст, набляга на факта, че не някой друг, но аз съм с вас, аз съм с теб. И не просто за винаги, но идеята е ден след ден аз съм с вас. Освен това, в цялото Евангелие на Матей има една рамка, свързана с това уверение. В началото, в средата и в края на Евангелието Исус Христос уверява вярващите за своето постоянно и утешаващо присъствие. В 1 глава 23 стих: ето девица ще зачене и ще роди син и ще го нарекат Емануил, което се превежда Бог с нас. После в средата, Матей 18 глава 20 стих: защото където двама или трима са събрани в Мое име, там съм и аз посред тях. И тук в края, 28 глава 20 стих: и ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. Матей иска да ни обърне внимание към това присъствие на Бог, което променя абсолютно всичко. Забелязваме и още нещо много интересно в текста. Матей не споменава нищо за възнесението. И ако прочетете само Евангелието на Матей, ще останете с впечатлението, че Исус е все още наоколо. Можете ли да си представите Исус да каже: ще бъда с вас до свършека на века и да се възнесе? Това ще бъде едно своеобразно противоречие. Но защо Матей набляга на това, че Бог е с нас? Хората са виждали само своите проблеми и страдания, своите тревоги и робството, в което са се намирали. Те не са чувствали, че Бог е вече с народа си. И по този начин Матей адресира един от основните въпроси, които вълнуват хората. Къде е Бог? Защо не се намества? И това е основен въпрос и днес. И ние днес сякаш не виждаме Исус и Неговата сила и власт. И забравяме, че Той е тук. И всичко друго избледнява пред Неговото присъствие. Има още нещо в текста. Учениците вярвали на своите очи, а не на думите на Исус. В предните глави Исус на 3 пъти им казва, че ще пострада, че ще възкръсне, и те го видяли на кръста и пак не вярвали. И тук идеята е да не се съмняваш въпреки това, което виждаш. Истинското ученичество е свързано с думите на Господ. Вяра в това, което Той казва, не това, което виждаш. Да вярваш, че когато Исус казва нещо,
Той ще го направи. Да вярваш не с очи, а на думите на Бог. Затова тук не е важно, че Исус се възнася. Тоест, това, което виждаш, а това, което Той казва, това е важното. Това е основното правило, когато извършваме мисията си. Това отношение, че Исус е с нас. И това ни дава увереност, това ни дава сигурност, независимо от обстоятелствата, независимо от моментните ни чувства и усещания. Знаете ли, понякога слушам вярващи хора да се молят настойчиво със следните думи. Мили Боже, моля те, бъди с мен, когато отивам на това интервю. Или моля те, бъди с мен, когато предприемам това пътуване. Или моля те, Боже, бъди с мен, когато отивам на изпит. И когато за първи път чуете такава молитва, тя звучи много свято. Но за нещастие тя няма смисъл. Често се изкушавам да запитам хората, които се молят по този начин, защо искаш от Бог да направи това, което Той вече прави? Няма нужда да се молим Бог да бъде с нас, ако сме членове на Неговото семейство. Вместо това, трябва да се молим да усещаме Неговото присъствие, да се учим да встъпваме в Неговото присъствие, да имаме доверие в Него. Молене Бог да бъде с нас, когато Той вече е с нас, е един вид празнословие. Когато изучаваме Свещеното писание, установяваме, че Бог е всеприсъстващ. Толзър казва следното. Думата присъстващ означава състояние на предмет или личност или явление, което е тук, близо до, непосредствено до. Когато се казва за Бог, че е всеприсъстващ, значи, че Той е навсякъде, близо до всичко, непосредствено до всеки го. Няма място във Вселената, където да не се сблъскаме с Божието присъствие. Вижте какво пише в Псалм 139. Къде да отида от Твоя дух? Или от присъствието Ти, къде да побягна? Ако възляза на небето, Ти си там. Ако си постеля в преизподнята, и там си Ти. Ако взема крилата на зората и се заселя в най-далечните краища на морето, и там ще ме води ръката Ти. И Твоята десница ще ме държи. Ако река, поне тъмнината ще ме покрие и светлината около мене ще стане на нощ, то и самата тъмнина не укрива нищо от Тебе, а нощта свети като деня. За Тебе тъмнината и светлината са безразлични. Божието присъствие е навсякъде еднакво. Бог обгръща всичко. И извън Него няма място, където може да има нещо. Бог обгръща Вселената и не Той съществува в нея, а тя в Него. Бог е тук и Той е с теб ден след ден, независимо от всичко. Но има нещо повече. Той може да живее в теб. Исус обещава на своите последователи в Йоан 14 глава: аз ще поискам от Отец и Той ще ви даде друг утешител да бъде с вас завинаги. Духът на истината. И кратко време след като Исус се възнася при Отец, това обещание е изпълнено. В деня на Петдесятница Бог изпраща Святия Дух, за да вземе постоянното си обиталище в живота на вярващите. И от това време насам всички вярващи имат един силен знак за Божието присъствие в тях. В момента, когато се преклониш пред Христос и станеш Негов, Бог те очиства от греха и едновременно с това те изпълва със своя дух. И твоя дух и Божия дух се свързват. И с течение на времето ти порастваш в съзнанието, че не си сам. Божието присъствие е реално. Може да го почувстваш. Той е с теб, където и да отидеш. Преди години изпробвах един експеримент. Навивах си алармата на телефона на всеки час. И в момента, в който звънеше, отправях кратка молитва към Бог. Или пък просто една мисъл, или усмивка към небето, или зов за помощ, или дума на благодарност. И това го правих в продължение на един месец. И това беше много специален момент за мен. Защото от този експеримент аз се научих, че когато съм в колата, когато съм на работа или вкъщи, когато говоря с някого, когато помагам на някого, когато съм в леглото през нощта, по всяко време, на всяко място, при всички обстоятелства, аз мога да съм свързан с Господ. Бог е близо до мен.
и иска да се радвам на Неговото присъствие, на Неговото приятелство, ден след ден, ден след ден, докато изпълнявам мисията си в този свят. И няма как да се почувствам самотен, когато практикувам и държа пред себе си не това, което виждам, а това, което Бог казва, че аз съм с теб. И това простичкото "аз съм с теб" е винаги така обнадеждаващо и непоклатимо, както самият Бог. Каквото и да става, където и да се намираш, каквото и да правиш, знай, че Бог е с тебе. И това е привилегия, от която можеш да се възползваш и да изградиш отношения, които ще изпълнят живота ти с божествена сила и любов.